Добър вечер! Тук съм, за да направя едно обобщение на еволюцията на българския земеделец за изминалите 7 години. Както сами видяхте, доскоро поне боб имаше за сеяне. А сега и боб няма за срамотиите. С две думи искам да кажа, че обединение земеделец еволюира в обеднен земеделец. А обеднение земеделец в кой ще еволюира, не се знае. Искам да кажа, че нашата еволюция няма да на направи тъпи като гражданята, да си носим суполите в кърпа по джубайте и да живеем в една и съща къща, пък съседната стая да ходим по нужда, разбирате ли. Той в кръга на шигата. Зато и от името на селените ва поздравявам и вас, защото ски корнас момчета и ти моми дръса мъжки, така? Искам да ви кажа, благодарим ви и както е казал нашия водач стамбулийски, дерзайте момчета, не вярвайте на меките капи, картете братя буци, удряйте гражданята. А да ви честито и дай тон за поздрав. Поздрав за всички куковци от Обединените земеделци. Завръщане в село Горно Соренто от Къртис изпълнява човекът с главно ч. Тракторите разглобихме, а парите им изпихме.